Здравейте! Казвам се доктор Виолета Костадинова и в това видео ще ви запозная с препоръки какво да направите, ако тестът ви за COVID-19 е положителен или имате симптоми на заболяването, но все още очаквате вашите резултати. Също така ще ви разясня какво да направите, ако ви съобщят, че сте били в контакт с заразен от COVID. Ако получите положителен тест или имате симптоми, но все още чакате резултата си, от изключителна важност е да останете под домашна карантина за срок от 14 дена. От началото на първия симптом или ако нямате симптоми от деня, в който ви тестват. Желателно е да се изолирате в стаята си или ако това не е възможно, да спазвате поне 2 метра разстояние от другите членове на дома си и да носите маска на лицето. Също така не споделяйте лични вещи като кърпи, дрехи, прибори или чаши. Не е позволено да напускате дома си или да приемате посетители. Ако имате нужда от хранителни продукти и лекарства, бихте могли да помолите приятел или близък да ги закупи и да ви ги достави до вратата. Много магазини и аптеки също така предлагат безплатна доставка до вкъщи. След 14-дневния период можете да прекратите карантината, ако телесната ви температура е нормална в продължение на поне 5 дни или нямате други симптоми в повече от 2 дни. Всеки, който има положителен тест за COVID-19, ще бъде разпитан подробно за хората, с които е имал близък контакт. Тоест е прекарал време заедно в продължителност на поне 15 минути и на разстояние на по-малко от 2 метра. Било то семейство, приятели или колеги. Ще се свържем с тях и ще им бъде организирано тестване. Изключително важно е да споменете всеки един контакт с цел да се предотврати разпространението на вируса. Тези от вас, които са под 14-дневна карантина, имат право на платен болничен от 350 евро на седмица. Семейният ви лекар или когото и да било общо практикуваш лекар, дори да не сте регистриран с такъв, може да ви заде болничен лист. Моля, свържете се по телефона преди да посетите вашия лекар. Запомнете, колкото и да звучи страшно, повечето заразени с вируса ще имат минимални симптоми и бързо възстановяване без нужда за хоспитализация, но все пак малка част ще прекарат заболяването по-тежко. Ако изпитвате затруднено дишане, моля потърсете медицинска помощ незабавно, като се свържете с семейния си лекар или повикате линейка, позвонявайки на номер 999. За тези от вас, които са били в близък контакт с заразен от COVID, ще получите обаждане и ще ви бъде организирано тестване, дори без да имате признаци на заболяването. Ако първият тест е отрицателен, ще ви предложат повторно тестване след една седмица. Имайте предвид, че дори да имате отрицателен тест, правилата за 14-дневна карантина остават в сила и за вас. Благодаря ви за вниманието, пазете се и моля споделете това видео.